Сега, напряката ни връзка в Viber е бившият екологичен министър Борислав Сандов, с който си говорим по тази и по темата за новото изчисляване на такса смет. Здравейте, господин Сандов. Здравейте. Дайте да си поговорим сега първо за новото изчисляване на такса смет. Сега, нали знаете какво ще си кажат част от българското общество? Лошата Европа ни налага нови регулации, ще ни излиза по-скъпо изхвърлянето на боклука. Вярно ли е това? Какво ще им кажете на тези хора? Не е вярно това. Прилага се принципът за мърсителят плаща, който е основоположен принцип, залегнал в договор за функциониране на Европейския съюз. Но това е по-справедливият начин. Няма да се плаща повече, а просто тези, които изхвърлят повече боклук, ще плащат повече. Тези, които не изхвърлят, повече разделно събиране имат или компостират, или просто не използват толкова много опаковки или някакъв друг тип материали, които в последствие да отидат за боклук, те ще плащат по-малко. На практика, принципа за мърсителя плаща и промяната в закона за управление на отпадъци, който дълго време се бави, между другото, е именно насочено към това, да се формира такса смет на основа на изхвърления отпадък, а не на основа на квадратурата на вашето жилище в дадената община. Доколкото разбирам, новия начин на изчисляване на таксата и въобще начинът на събиране на боклука ще изисква от гражданите доста по-сериозна дисциплина, доста по-отговорно отношение. Смятате ли, че това е възможно да се случи, имайки предвид, че доколкото разбрах от Силвия Георгиева, някакви тежки регулаторни ограничения не са предвидени, наказания тежки няма. Винаги в създаването на една реформа изисква определено време за плавен преход, в който обикновено санкциите или наказанията за неизпълнение на определени изисквания се забавят във времето. Те не започват веднага, въпреки че познавайки така в други аспекти менталитета на българина, това е един от основните стимули, за да може той да промени част от навиците си. Но нека да кажем и защо е необходимо. Отпадъците в България, освен регионални проблеми, какъвто току-що засегнахте в Дупница или въобще в област Кюстендил, но и на много други места, отпадъците са един сериозен проблем, който не просто замърсява територията ни, а който, освен всичко друго, разхищава ресурси. България реализира 4 пъти повече отпадък за производство на единица продукт спрямо средноевропейското. Това означава, че ние продължаваме да сме в една линейна икономика, в която ползваме дадени продукти и след това изхвърляме голяма част от отпадъците. Вместо да влезем в една кръгова икономика, какъвто е принципа и по който се стремят и се развиват модерните държави, не само в Европа, но и по света, в който всеки отпадък е продукт за някакъв нов процес. И така завъртаме, правим кръгова икономика, което е много по-ефективно. Само искам да напомня, че в природата отпадъци няма. Там всеки остатъчен продукт е ресурс за нов процес. И базираните на природата решения, нещо, което са новите политики, които показват, че ние трябва да се учим от ефективността, създадена в природата, ни дават възможност не просто да променим дадени навици, те ни дават възможност да бъдем по-богати и да живеем по-здравословно и по-щастливо. Защото, като казахме за отпадъци, трябва да знаем, че те не само грузят околната среда, те замърсяват околната среда, водите, почвите, оттам храните и оттам обратно в нашата чиния. Видяхте репортажа на Антон Чавдаров от село Джерман. Вие бяхте екологичен министър. Може ли да обясните защо в 21 век, в 2023 година ние си говорим през месец за по едно такова място в цялата страна? Защо е толкова трудно да се справим с боклуците си? Казуса за регионалното депо в село Джерман, аз го познавам много преди да бъда министър, защото този казус е от десетилетие. Около 10 години, мисля. Ето това там, потвърждение мен, на моята теза. Как е възможно 10 години да не може да решим един въпрос с едно депо за един около малък град, какъвто е Дупница реално? Там става въпрос за няколко общини, които да изхвърлят на това колкото депо. Колкото и да са малко, за колко? За 100-150 хиляди души? Да, мисля, че най-много толкова. Но трябва да знаем, че това е симптоматично за нещо друго. Опита да бъде наложено решение на местните хора. Казуса с Джермана именно заради това, че беше избрано неподходящо място от регионалното сдружение, което е на тези общини конкретно. И беше избрано това неподходящо място и се опита силово, направи се опит силово да бъде наложено това място, на което реагираха местните жители, тъй като те са пряко потърпевши от това нещо и успяха с различни
форми на граждански натиск, протести, използване на всички процедури да забавят най-малкото, ако не и да предотвратят изграждането на това депо там. Но трябва да знаем, че тези регионални депа са само временно решение. Ние през 2035 година, много скоро, трябва да имаме 2-10% от нашият отпадък трябва да бъде депониран. Ние трябва да стремим много повече към, както казах, кръгова икономика и влизането на тези отпадъци като ресурси за нови продукти. Това е ключово важно. Връщам ви на темата с новия начин на изчисляване на такса смет за домакинствата. Ако предположим все пак, че започна да събират малко повече пари, т.е. хората, които към момента са изхвърляли повече буклук, но не са плащали, къде ще отиват тези повече пари, за какво ще се използват? Те би трябвало да отиват на едно и също място. Те отиват в местните власти ги събират през данък смет. Питам ви дали тези пари ще финансират изграждането на нови такива депа, за да може да се поздравим най-накрая след 3, 4, 5 години с приключване на този проблем в цялата страна. Те в момента не финансират. На практика тези пари в момента не финансират тези депа. Тези депа се финансират от европейски програми, но вече няма пари за тези депа, защото, пак казвам, нов е принципът, който трябва да се приложи. Но тези средства отиват в местните власти и една голяма част от тях би следвало да се изразходват само и единствено по управление на отпадъци. Така че не конкретно за изграждане на депа, тъй като това са много скъпи инфраструктурни проекти, но през системите за компостиране, предварително третиране. Сега има нови европейски средства, които ще дойдат за площадки за ремонт и повторна употреба, въобще влизайки в този нов подход. Но имайте предвид, че през годините на COVID, по намерение и пожелание на общините, законодателният орган, Народното събрание, на два пъти променя закона, позволявайки тези средства от такса смет да бъдат използвани и за други нужди на местните власти. Което допусна, позволи така да се използват средства не само за управление на отпадъци. Има ли злоупотреби, знаете ли за такива случаи? С тези пари? Знам за случаи, в които изглежда много странно как огромен обем средства са отишли за нещо, което наглед не изглежда така. Но има си правоохранителни органи, които би следвало да разследват такива случаи. Аз само казвам, че част от тези средства отиват в сметка на държавата и към предприятието за управление на дейности по опазване на околна среда, което също инвестира общините в регионални депа, в други проекти, които не могат да бъдат финансирани от европейските програми. Но общините би трябвало да вървят все повече към ефективни модели, които са свързани с намаляване разходите, намаляване на отпадъците и по-ефективно оползотворяване на отпадъците, които се генерират на местно ниво. Това е решението. Възползвам се да ви попитам, тъй като сте ни на гости, за последен въпрос. Имате ли представа до къде стигна искането на България за промяна в условията на план за възстановяване и устойчивост за тези 40% въглеродни емисии, които не искаме да предоговорим с Европейската комисия? Въобще според вас възможно ли е това да се случи? Или е, как да кажа, инструмент за вътрешна употреба на политическия терен тук? Повече инструмент за вътрешна употреба. Това решение беше взето под натиск в последните дни на 48-то Народно събрание с протест на синдикати пред Народното събрание по същото време и бих казал чисто популистски, все пак предизборно. Опасявам се, че скоро ще се наложи парламента да прегласува едно такова решение, за да може да даде реален мандат, в който да се търси някакъв тип смекчаване. Защото самата реформа не може да отпадне. България може да измени частично начина, по който желая да реализира Националния план за възстановяване и устойчивост, като това, което аз знам от вътре, е, че ще се търси свиване от 40 на 30% и ще има конкретни предприятия, които ще бъдат посочени в този списък, макар че той и към предишният момент имаше такива предприятия и се знае, че се започва от най-силно замърсяващите. Така че знам, че това ще се случва. Дали ще е успешно? Ние в момента не изпълняваме ли така? 30% могат да се допуснат, но това ще бъде единствено. Ние в момента не изпълняваме ли така ли иначе условието за минус 40%, имайки предвид, че да речем тецовете в Старозагорския регион на практика почти не работят. В момента, през лято. Факт е, че към тази година, 2023 година, по-скоро изпълняваме, но за 2022 година не успяхме да изпълним. Напротив, увеличихме емисиите си от сектор енергетика и
Така че това, разбира се, е следствие на войната, най-вече в Украйна, която започна през 2022 година, но се наблюдава, че през 2023 година, а особено и в следващите години, по чисто икономически причини ще намалеят ползването, ще намалее ползването на въглища в производството на енергия. А това, което правителството ще се опита да направи, да съчетае намаляването от 40 на 30% в предоговарянето на плана, съчетано обаче с още една реформа, която да поеме ангажимент, а именно за прекратяване до 2030 година на използването на въглища в топлоелектрическите централи, в ТЕЦ-овете, в населените, големите населени места. Добре, много ви благодаря. Борислав Сандов, бивш екологичен министър, ни беше на гости. Говорихме си за новия начин на изчисляване на такса смет от 2025 година. Замърсителят плаща повече. По думите му, това се прави заради нас, за една по-чиста и по-красива градска среда. Сега реклами, връщаме се след малко.